ноември. Българската национална телевизия дава възможност на всички заинтересовани фирми за реклама по време на директните репортажи от шампионата. Сила играе Диана и на световното първенство Мария Петрова. Абсолютна европейска шампионка от Штутгарт. Самочувствие играе Мария в това първенство. Хубаво е, че най-опасният уред, бухалките, вече премина. Утре ще играе останалите си два уреда, топка и обръч. Шансовете са на нейна страна. Вече направих разбор на претендентките. Според мен е най-опасно от тук нататък е Оксана Костина в Б група. Ще направим всичко възможно да видите и нея. И тук е времето да си припомним, че до сега 4 българки са ставали световни шампионки. Мария Гигова със своя рекорд 3 пъти, който, убедена съм, никой и никога няма да достигне при това развитие на спорта в днешни дни. След нея бе Анелия Раненкова, 81-ва година, Мюнхен. След това два пъти Диляна Георгиева, 83-та Страсбург, 85-та Валядолит, 87-ма година Бянка Панова и така 4 българки с 7 световни титли, точно толкова колкото имаха до този момент и представителките на вече бившия Съветски съюз. Пълно равенство, какво ще стане от тук нататък? Равен резултат с Лариса Лукьяненко. Това е положението, след като приключват гимнастичките от първата група. 19-450 за Мария Петрова и Лариса Лукьяненко. Ирина Деляно 19-050
Серебрянская, Украина 19.025. Диана Попова има пети резултат до момента. 18.950. Шеста Виктория Яни Украина и полекинята Елиза Бялковска. Diana. И пак проблеми с звука. Това бе Диана Попова, 9.55 за изпълнение на обръч. Мария Петрова. Трето място във временното класиране, след намаление на оценката и за въже от вчера с 15 стотни. В най-добрия случай, според мен, оценката и ще бъде 9.7. Това е изпускане на обръча. Ето сега да видим, ако крачката е една, една десета, ако са две, не, сигурно две десети ще се отнемат за грешката. Отпадат и две десети за виртуалност. Нормално е оценката и да бъде около 9.6. Нека не забравяме, че преди нея в група Б, водачката в временното класиране, Оксана Костина също допусна малка грешка. С 9.7 завърши на бухалки. ...9.4 е оценката на Мария Петрова. Това означава, че същия ден.
Изгубих я за миг само в самото начало от зрителното си поле. Мисля, че това е едно изпълнение без грешка. Някъде към края на съчетанието изпълни много умно един от трудните си елементи с високо вдигнат крак и задържане на топката, което обикновенно путят. 9.5 за топката на Диана. 38 е нейния сбор. Четвърто място във временно. Частицата в крайното класиране преди да се вмести сред тях Мария Петрова. Хубаво е, че завършва с най-впечатляващото си съчетание топка. Ще бъде в тройката, дано да бъде по-напред. Едно много тежко състезание за Мария, както и за Диана Попова. След като преминаха през Европейския шампионат в Штутгарт, Олимпийските игри в Барселона, след като бяха на косъм от отказването си от активна спортно с Лукьяненко въже, бронзов медал в многобоя. Нашата Мария Петрова остава втора световна шампионка за годината Оксана Костина. Костина 38.975, Мария 38.400, разлика от 575 хиляди, Лукьяненко 38.300, разлика от 0,1, Кармен Аседо, Испания е четвърта, Серебрянская от Украина пета, Диана Попова е шеста. Да си припомним, през миналата година в Атина Мила Маринова спечели бронзов медал в многобоя, Кристина Шекерова завърши четвърта. Безспорно по-добър резултат в индивидуалните състезания е един тежък многобой в два дни. Цялата спорът на Латвия. Много красиви екипи. Излизат нашите девойчета. Все още един от най-младите отбори. Родени са 77-78 година, което ще да рече 14-15 годишни. Четири от тях участваха на Европейския шампионат в Штутгарт, т.е. пет. Без Иванка Видовова.
Каква е тази прокоба, не мога да ви кажа. Една от лентите се откачи от дръжката. Беше използван резервния уред извън очертанията. И то при такова силно начало. Слушайте шума на залата и се ядосвайте. Сега въобще не ми се иска да правя сметки колко означава използване на резервен уред, колко означава спирането на съчетанието и паузата, колко означава тази и онази грешчица, защото тук нещата са ясни. Силно започнаха, силно завършиха, но една лента се откачи от дръжката. Както щете го наречете, късмет ли, прокоба ли, това е положението, но е сигурно, че българките ще излязат не само от претендентките за медали, но и от шестицата. Много е вероятно и в отработването, знаете, че ансамбъла живее и тренира на националната база на Герена. Хубави композиции, но за жалост нито една от тях така не заслужи полагаемото се по различни причини. Която така и не можа да се види в пълния и блясък и смисъл. 8.350 за изпълнение, това отрежда 13-то място на българките преди последният отбор на Франция. Дали ще бъде 13-то или 14-то, това вече няма такова голямо значение. Уважаеми зрители, и нашият телевизионен репортаж бе като лентата на гимнастичките. Надяваме се все пак, че имате една обща представа от това, което става в Брюксел на този интересен, вълнуващ, макар и не чак толкова радващ за наш шампионат. И все пак радваме се за второто място на Мария Петрова, която издържа повече от останалите конкурентки за титлата и медалите. С едно сребро от днес, поздравление за Мария Петрова и надежда започва с нашата Диана Попова, шеста в многобоя.
Много умно изигра този момент. Изплъзна и се единия край, импровизира. Като изключим тази проява на съобразителност и въображение, имаше едно изпускане на крайчето в самото начало. В една година европейски шампионат, олимпийски игри, световно първенство. Диана Попова набира все повече и повече опит. Надявам се, ще и бъде от полза за бъдещите стартове. И тя и Мария Петрова са пловдивчанки, научили добре азбуката на художествената гимнастика в Тракия Пловдив. Мария от две години е състезателка на Левски и Спартак. Диана остана верна на своето дружество. За тези от вас, които до сега не са следили първенството, новата световна шампионка по художествена гимнастика се нарича Оксана Костина от Русия. Мария Попова вече е и вице-шампионка на световно първенство, след като стана абсолютна европейска в щупване на костина. Стана шампион Олга Боянова, е нейната треньорка. Световна европейска и световна вице-шампионка в многобоя. Има бронзов медал на въже от първенството в Штутгарт. И тук е работа за яд. Изглежда, че се поуспокои и в самия край на съчетанието изпусна единия край на въжето. Мария Петрова направи своя дебют на световно първенство миналата година в Атина. Ако си спомнете, там получи първата десетка на шампионата за съчетание с бухалки. Състезанието за многобоя изпусна, мисля, обръча и затова не влезе в състезание номер 2. Мила Маринова и Кристина Шекерова тогава, като по-опитни и по-големи от нея, изнесоха първенството на плещите си. А Мария участва в два финала, завърши четвърта на два уреда. Само една година измина от тогава, а в нейната спортна биография вече са вписани европейски шампионат с първо място и олимпийските игри с петото и място. В центъра на екрана сега виждате добре познатата ви Мария Гигова. За шампионата на уредите, знаете, жребия сте тегли в последният момент, затова не мога да ви кажа имената на отделните съдийски бригади, но като член на Международната федерация Мария Гигова очевидно
е в журито на някои от уредите. Това е и гимнастичката с безспорния рекорд 3 абсолютни световни титли. 9 и 8 Оксана Костина. 9 и 8 виждам сега на екрана и за Лариса Луфяненко. Златният медал на въже ще бъде разделен на 2. Бронз за Ирина Деляно. Не мога да ви дам обяснение, много сме далеч от бригадите. Струва ми се, че която Испания трябва и която заедно с Албина Дерюгина тренира Екатерина. Оксана Костина. Оксана Костина. Девет и шест за Кармен Аседо, 9,575 за Серебрянская. Много чиста гимнастическа линия прозира в новата световна шампионка. И от гледна точка на композиционен пълнеж, мисля, че не можем да се съгласим с опонентите, които твърдят, че съчетанията и не са достатъчно трудни, напротив. Това момиче очевидно има много силен състезателен дух. По време на тренировките Мария Петрова, пета поред, и веднага след нея ще играе и Диана. Трудно.
тук вече оценката ще бъде друга. И много се надявам, че към сребърният медал на Мария ще има и други и още по-хубави отличия от днешните състезания. Девет и осем най-високият резултат до сега на Оксана Костина. Кармен Аседо 9,6, 9,575 има Екатерина Серебрянская. Много различни като стил са и четирите съчетания на Мария Петрова. Най-запомняща се е, знаете, с топката и с бухалките. Това е отрежда второто място за сега. Преди малко до Мария бе треньорката Лушка Крумова. Камерата не я улови. Диана Попова. Едно хубаво съчетание по музика на Мориконе и имало някога на Запад. Вчера беше малко подценена на обръч Диана, а днес го игра с пределна амплитуда. Виждате, че обръча бе улавен от нея, просто на крайните възможни милиметри. В същото време без трепване и без залитания. Напълно е възможна оценка с долна граница 9,7. Не мога да си го обясня. По никакъв начин. По никакъв начин не мога. Или разговор. Но простата истина е, че ние просто загубихме симпатията на това международно гимнастическо семейство, като цяло българската художествена гимнастика. И сега лихвите трябва да се изплащат, за жалост, от невинни състезателки. Костина и, разбира се, към Лукьяненко като трета в многобоя. По повод на това съперничество с звездите Тимошенко и Скалдина, някакси искаше им се на журналистите да научат нещо повече и да изкопчат така някое по-съкровенно признание. Като въпроса звучеше, ако те бяха тук, вие къде щяхте да бъдете? Класирането, разбира се. Оксана Костина и тук ще има златно отличие, освен ако
нашата Мария сега поне не се изравни с нея. Съчетание по индийски народни мотиви. Не веднъж съм споделяла. Поред мен това е най-хубавата композиция за сезона. Една малка кукла, плюшена кукла и хвърлиха от трибуните. До този момент Мария има бронзово отличие на въже. На същия на обръч, където Диана Попова е шеста, а на въже Диана е пета, Мария Петрова седма. Разлика от 15 стотни между Мария Петрова, закотвила се на четвъртото място и в многобоя, и на въже, и на обръч. В днешния ден като че ли най-често чуваме музиката на Мориконе. Тук имаше висша трудност с риск. Девет и осем за Кармен Аседо и Мария Петрова, 9.95 Оксана Костина. Сега нашата Диана Попова. Два пъти лови извън зрително поле. Тук риск.
Казвам, подценена бе на образ Диана Попова. Чест си прави, че продължава да играе много сигурно и с голяма амплитуда. Ирина Чернева до нея. Четвърта позиция с 9,675. 125 хилядни ни достигат до медала. А по-скоро да ги поздравим и да се замислим, възможно ли е и как отново България да се откъсне напред. Мария Петрова. Аплодира гласовито Мария, малката принцеса с бухалките. Я нарече един колега в Штутгарт на европейския шампионат. Но ето тази грешка сега и препречва пътя към възможно златно отличие на този уред. Една десетка за изпускане, но достатъчна, за да видим оценка около 9,65-9,7. Най-високата до този момент е на Кармена Седо, 9,625. Автографи за публиката. Пушка Бачварова е зад Мария. Една от треньорките в Левски Спартак и националния отбор. Ето оценката, 9,7 е. 9,7 за сега най-висока, но не са играли Екатерина Серебрянска, Оксана Костина и Диана Попова. 5,000 отделят Мария Петрова от златният медал. Сила правилото, когато те бият с малко боли най-много. Диана Попова. Thank you.
Чисто и просто се повтори картината от Барселона. Там Диана започна с изпускане на бухалки и от този момент нататък всяко съчетание бе по-силно. Същото стана и тук. За нещастие трябваше да започне и в Брюксел с бухалките Диана. Страхувам се, че те просто са станали неин комплекс. Най-нормалното, което може да се случи, мисля, е или да и се смени композицията. Или просто да го преодолее и да реши, че няма значение с какъв уред започва. Във всеки случай, това е нейният дебют на световно първенство. За шесто място в крайното класиране с участие на 4 финала. Това ще да означава всъщност бронзов медал. И бронзов медал при дебюта й. Попътен вятър на Диана. Един сребърен и един бронзов медал в актива на българките. До този момент сребърният на Мария в многобоя, на топка и бронзов на въже. Световна шампионка на бухалки с 5000 разлика пред Мария Петрова, Оксана Костина. Мария с третият си сребърен медал от Брюксел. Диана Попова, която малките почитатели са обгледили, е с първото си отличие от световно първенство. Три сребърни и два бронзови медала в нашата кошница до момента. Последен финал – ансамбли. Три топки и три въжета. Ивелина Талева, Стела Христова, Савина Ганчева, Неда Маринова, Майя Табакова, Мария Колева. Осми резултат на това съчетание, 15-ти в крайното класиране. После изпълнение, без някакво сериозно препятствие, имаше едно отлично спасяване на Литнало,
недобре подадено въже. Като за последна подигравка на случая към нас, жребият ни е с номер първи, естествено, но след всичко случило се до сега, това не го и отчитаме дори. Следващите отбори са Китай, Германия, Испания, Русия, Италия, Белорусия и Украина. Лучия Генчева виждаме сред момичетата. Това мило момиче ще има да си спомне с години топката, която бяга извън терена. Така е в ансамбъла. Ето как стана грешката. Прекалено дълго беше това прекъсване, за да вярвам, че испанките ще получат оценки, които да запазят класирането им. Която ги извежда след нас, сборът на Украина. 9,8 за композиция, 9,6 за изпълнение, заедно с резултата от първия ден, означава сребърни медали, златни за Русия и бронзови за българските момичета. На четвърто място са три отбора – Белорусия, Италия, Германия. На седмо – Китай, на осмо – Испания. Това сигурно е най-изстраданият медал в цялата история на българската художествена гимнастика и в момента ми идва на ум, че този наш ансамбъл вечно нещо не е наред или нещо му правят. На първия световен шампионат, когато се играха ансамбли, 67-ма година в Копенхаген, се оказа, че обръчите ни не били по мярка, въпреки че бяха фабрично производство. Намалиха половин точка и затова българският отбор стана трети. В Сараево през 89-та година нещо не беше по мярка облеклото на състезателките. Бяха им намалени оценките заради по-широките колтета. Тук се извади една лента от дръжката. Дано да са до три всички звени, които могат да се случат на един отбор и от тук нататък нещата да се отпушат. Още повече, че тия деца от ансамбъла вече са и по-зрели с участие и на европейско, и на световно първенство. И ще имат по-голям опит за бъдеще. На екрана сектора с наши почитатели. Бял флаг с името България. Завършва 16-то поред световно първенство. Три сребърни и три бронзови медала. Много или малко. На фона на златните години в българската художествена гимнастика звучи мизерно. На фона на периода, който преживява нашата художествена гимнастика, това е едно очаквано представене. Особено ако го сравним с Олимпийските игри в Барселона, можем да кажем и постепенно излизане от трапа. На почетната стълбичка Мария Петрова, най-добре представилата се българка в Брюксел. С второ място в многобоя, сребърни медали на топка и бухалки днес. Диана Попова с бронзово отличие на бухалки, ансамбълът във второто съчетание. Така завършва един изключително тежък състезателен сезон с европейски шампионат, олимпийски игри и световно първенство. Изводите са преди всичко за специалистките. Свежи мисли, ново младо попълнение и нови идеи са необходими, за да излезе художествената ни гимнастика по-бързо от кризата. Надяваме се, че периодът за това няма да бъде твърде дълъг. Няма време. Следващото световно първенство е до година в испанският град Аликанте. Самблите се